Здравейте, приятели на Strong Shredded, с вас е Ян, добре дошли в новото ни информативно видео. В това видео ще си поговорим за това дали трябва да имаме чийт дни, докато отслабваме. Преди, разбира се, да започнем с това видео, хора, бих искал да ви кажа, че вече работим с Genesis. Може да използвате нашия код STRONG10 в тяхният сайт за 10% намаление на абсолютно всеки един артикул, който се предлага в техният сайт. Така че, хора, една много бърза реклама. Извинявам се, продължавам, разбира се, с видеото. Та, хора, бих искал да си поговоря за това нещо заедно с вас, тъй като аз лично съм правил тази грешка да имам чийт дни, докато бях на диета. Преди няколко години, докато се опитвах да влезна в супер добра форма за фотосесия. Това, което се случи, е, че чийт дните не доведоха до абсолютно нищо положително. Един културист, български културист, ми беше посъветвал да имам такива чийт дни. Това, което той ми беше казал, е, че трябва да ям толкова, колкото мога в неделя. И през останалата част от седмицата трябва да съм на ниски калории, за да мога да направя така, че моят метаболизъм да се забърза и аз реално да объркам организма, защото той е щял да свикне с калориите, на които съм, и да спра да отслабвам в един момент. Това, което се случи, е, че тъй като бях изградил този лош навик да имам чийт ден всяка неделя, тогава си спомням, че правех по 10-15 хиляди калории абсолютно всяка неделя, през останалата част от седмицата бях на 1200, на 1300 калории, като към това прибавете 1-2 часа кардио на ден, плюс 2 силови тренировки. Сами разбирате как съм се чувствал в този период. Помня, че тогава имах проблеми с хормоните, чувствах се постоянно отпаднал, чувствах се постоянно гладен, не можех да мисля за абсолютно нищо друго, освен за това да отида в хладилника и да изям абсолютно всичко, което имам. И цялото ми внимание беше насочено към това да чакам неделя, за да мога да преям и да се чувствам изключително гузно за себе си. Стигало се до такива моменти, в които вече е края на деня, неделя е края на деня. Аз съм седнал пред компютъра, наредил съм си няколко тортички пред себе си, като за накрая, но вече нямам абсолютно никакво място в стомаха. Храната ми е буквално до тук и аз гледам тези торти, искам да ги изям, но нямам абсолютно никакво място. Това, което съм правил, е отивал съм, бъркал съм си в устата, повръщал съм, за да мога да си изям тортите, които съм си приготвил. Сами разбирате, че това е хранително разстройство. Много лоша връзка с храната. Въпреки че аз съм изключително наяден, аз все още исках да опитвам вкуса на храната. Просто рецепторите ми бяха изключително изострени за супер сладки и за супер солени храни. Това, което мога да ви посъветвам аз, хора, е да не правите тази грешка с това да имате чийт дни, защото в един момент вие свиквате и вие вече не може да живеете без това нещо. Това нещо се превръща в навик. А както знаем, един лош навик може да направи така, че да развали тотално вашият живот, и от друга страна добрите навици могат да направят така, че да подобрят абсолютно всяка една сфера на вашият живот. И в двата случая, когато превърнем нещо лошо или нещо хубаво в навик, за нас това не е проблем. И в двата случая добрият или лошият навик е просто навик и не е нещо, което ние правим с някаква трудност. Да кажем, в момента аз имам изграден навик да ходя всеки ден на фитнес, имам изграден навик да се храня здравословно, и това нещо не представлява абсолютно никаква трудност за мен. За разлика от други хора, които все още нямат този изграден навик и те първа изграждат този навик. И за тях този процес е изключително сложен. Това ги кара да излизат от своята зона на комфорт. И в първите, разбира се, няколко месеца за тях това ще бъде предизвикателство.
Но в един момент, поддържайки това темпо, поддържайки този добър навик, това нещо вече става като рутина и преди здравословното хранене и тренировките да са им били проблем, те вече не го приемат като предизвикателство и го правят по дефолт. Това нещо е просто закоренено в тяхното съзнание и те вече се свързват под една или друга форма с здравословното хранене и тренировките всеки ден. Именно това е и причината, поради която ние казваме на нашите клиенти, че за един месец ние няма как да оправим ситуацията, в която те са попаднали. Със сигурност на нашите ни трябват няколко месеца, за да може да изградим тези добри навици, чрез които те да запазят резултатите, които са успяли да постигнат. Защото през първият 1-2 месеца хора, както казах, да, ние може да имаме някакви резултати, със сигурност ще имаме, но в първия ден, в който човека започне да прави нещата самостоятелно, най-вероятно той вече няма да може да поддържа това темпо и ще се върне към старите си навици. И сега въпросът е, добре, щом нямаме чит дни, с които да объркваме нашето тяло, какво да правим вместо това? Как да объркаме нашето тяло, за да може то да продължава да сваля килограми? Всъщност това до някъде е мит. Да, има, разбира се, хора, на които им трябва зареждане с въглехидрати, не казвам абсолютно нищо лошо, но има толкова много изследвания, които показват, че всъщност ако един човек изразходва повече калории, отколкото приема, той все пак в един определен момент ще стигне точка, в която той е супер, ама супер слаб. Ето тук някъде ще сложа и изследвания, които показват това нещо. Имало е много изследвания, в които просто хората са били подлагани на супер голям глад. Те не са имали зареждащи дни, не са имали такива неща и те все пак са продължили да свалят толкова много килограми, като накрая на изследванията са изглеждали наистина доста зле от свалените килограми. Така че при положение, хора, че вие тренирате правилно и се храните качествено, вие ще продължите да сваляте килограми. Разбира се, зареждащите дни са хубаво нещо. Аз не казвам да нямате зареждащи дни, но те трябва да са умерени. Примерно, може да си позволите да имате чийт хранения, когато това е необходимо. Да кажем, вие сте на рожден ден на ваш приятел или на ваша роднина. Това е момента, в който вие може да си позволите чийт хранене. Да кажем, излезнали сте през седмицата с вашите приятели, искате да си пинете нещо, искате да си поръчате някаква торта. Това е времето, в което да имате такова чийт хранене. Просто за да може да социализирате, да се почувствате добре за себе си, че не сте просто някакъв робот, който само брои калории и макронутриенти и вие може да сте като обикновените хора да отидат в заведението и да си поръчате каквото си поискате. И това нещо всъщност работи повече от психологическа гледна точка, защото на вас след това ще ви е доста по-лесно да се придържате към вашият хранителен режим. Няма да ви тежи чак толкова много и ще възприемате процеса една идея по-леко, особено в началото, както казах. Да не говорим, че в днешно време не се налага вие да ядете само единствено ориз и пилешко, за да може да влезнете във форма, и броколи. В днешно време има толкова голямо разнообразие от продукти, които са изключително вкусни, ниски калории са и в същото време имат много хранителни вещества в тях. Именно поради тази причина и правим толкова много видеа, готварски видеа, в които да ви показваме най-различни рецепти, които може да си приготвяте, и приготвяйки си тези рецепти, вие всъщност дори няма да усещате, че сте на диета. На вас няма да ви е необходимо да имате чит ден или чит мил, или каквото и да е било от това, защото има толкова много вкусни рецепти, сладки рецепти, които вие ги ядете, те са здравословни, набавяте си протеина от тях и вие осъзнавате, че в крайна сметка е по-добре да си хапвам здравословно, да се чувствам добре за себе си.
и в същото време от това нещо да свалям килограми. По-лесно не е било никога. Ако си мислите, че в момента е трудно, ще ви кажа, че в момента е най-лесното време, в което вие може да влезнете във форма. Само и единствено, гледайки наши видеа или видеа на други наши колеги, вие може сами да си изготвите хранителен и тренировъчен режим и да се придържате към него. Има толкова много рецепти, толкова много разнообразна информация, която да ви помогне да постигнете вашите фитнес цели. Да не говорим за това, че повечето хора, които искат да правят такива зареждащи дни, на тях всъщност не им е необходим такъв зареждащ ден. Ако вие сте човек, който е вече на доста нисък процент подкожни мазнини и иска да продължава да сваля, тогава вие имате нужда от такъв зареждащ ден, от чисто физиологична гледна точка, не от психологична гледна точка, както казахме, че при някои хора това е належащо. Да кажем, вие сте 100 кг, започвате вашата диета и на вас не ви е необходим зареждащ ден, чисто физиологически вие да продължите да сваляте вашите килограми, вашите подкожни мазнини. На вас ви е необходим зареждащ ден или чийт хранене от чисто психологична гледна точка, за да може да продължите да спазвате вашата диета. Все пак, ако сте решили да правите зареждащи дни, знайте, че когато правите зареждащ ден, това, което правят повечето хора, е, че те увеличават и мазнините, и въглехидрата. Това всъщност не е зареждащ ден. Когато правим зареждащ ден, може да го направим по два начина. Първият начин е да останем на абсолютно същите калории, но да намалим своят протеин и мазнини. И за сметка на тези два макронутриента да увеличим въглехидрата. Това е първият вариант, по който вие може да заредите. Другият вариант е, когато просто увеличите калориите си и калориите ги увеличаваме отново. Не от мазнините или протеина, а увеличаваме въглехидрата. Когато зареждаме с въглехидрат, именно тогава, за разлика от когато изяждаме повече протеин или мазнини, когато изяждаме повече количество въглехидрат, хормоните лептин и Т3 се покачват. Тези два хормона са отговорни за това ние да отслабваме. Така че това е причината, поради която вие трябва да зареждате главно с въглехидрати, а не просто да си мислите, че щом е зареждащ ден, може да си ядете каквото си поискате. Това не е случаят. Може да пробвате също така, хора, да заредите два поредни дни, ако вие сте човек, който е на супер строга диета, иска да продължава да сваля килограми, вижда, да кажем, че от един зареждащ ден той не се чувства чак толкова добре. Може да пробвате да направите два поредни зареждащи дни, защото когато имаме само и единствено такъв зареждащ ден, тези два хормона, лептин и Т3, се покачват, но за много кратък период от време. И като цяло не оказват почти никакво физиологично действие за това ние да продължаваме да сваляме нашите килограми. Така че може да пробвате два дни. Другият вариант е, ако вие сте на супер нисък процент подкожни мазнини, да кажем сте на 9-8% или нещо такова и ви е наистина доста трудно вече да продължите вашата диета, направете си diet break или почивка от вашата диета. Почивката от вашата диета може да означава да увеличите малко вашите калории за една или две седмици. Дори е окей да покачите малко килограми, да кажем 1-2 килограма. Ако преди това сте свалили 30 или 20 килограма, едни покачени 2 килограма не са покачени 2 килограма, вие все пак сте свалили 18 килограма, ако да кажем сте свалили 20 килограма от началото на вашата диета. Така че една стъпка назад не означава, че е стъпка назад, а означава, че просто се засилвате, за да може да продължите с свалянето на вашите килограми. И като за края на това видео, хора, една много бърза реклама. Ако искате да бъдете част от нашето семейство, може да отидете на нашия сайт strongashred.bg, където може да си запазите предварително безплатен разговор с нас, в който ще определим вашите цели, времето, за което ще ги изпълним и след което започваме работа с вас. Също така, на нашия сайт има нови трансформации, които може да разгледате на наши клиенти. Наистина доста впечатляващи трансформации, от които се гордеем изключително много. Както и от трансформациите, така и от хората, разбира се, които са ги постигнали, нашите машинки. Това беше от мен, хора. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, палец нагоре, споделете с приятели и ще се видим съвсем скоро. Чао за сега!